Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси, вече в хода на самия състезателен уикенд за Гран При на Австралия. Темата, която сте изпратили като въпрос, е повдигната от Христо Пашев, който се интересува от това дали има промяна и изобщо как тя се усеща от пилотите в задвижващите системи от тяхна гледна точка като използване, защото е чул Фелипе Маса да казва, че според него има известно занижаване в максималния режим на задвижващата система на Мерцедес. Напълно е възможно това да е така. Има много промени в задвижващите системи на трите производителя на задвижващи системи, които участваха и миналата година, Мерцедес, Ферари и Рено, напълно нова е задвижващата система на Хонда, разбира се, няма база с която да е сравним от миналата година. Промените са най-различни и аз не бих се учудил, ако наистина и максималния режим на работа, примерно на задвижващата система на Мерцедес, не е толкова висок, не е така впечатляващ, не дава това усещане у пилота за сила, както миналата година. Защото в огромна степен Мерцедес по-скоро са търсили още подобряване на работата на своята задвижваща система в по-низките режими, намаляване на консумацията на гориво. Това бяха впрочем предимства, които имаше Рено в пряката си битка с Ферари миналата година. Да, и двете задвижващи системи изоставаха като максимален капацитет, като максимални възможности на работа от Мерцедес, но Рено имаха в известна степен по-добра гъвкавост, малко по-ниска консумация, което значи по-малко количество гориво, по-лек автомобил в състезанията. Сега тези компоненти и при Рено, и при Ферари, и при Мерцедес са отново преосмислени, преработени и има много-много промени. Със сигурност това, което е променено при Ферари, пък е повишаването на максималния капацитет, т.е. на възможностите на задвижващата система в крайните режими, отиването към 15 000 оборота, които са позволени, почти не се използва като начин на работа на задвижващата система. Всички работят над 10 500, тогава, когато захранващата система работи с пълния си капацитет, но не отиват в крайните режими и заради износването, и заради натоварването, което трябва да понесе задвижващата система. Тъй или иначе обаче, Ферари със сигурност имат много по-висок таван, много по-висок максимален режим на работа и скоростта на правите, която демонстрираха в Барселона, демонстрира по отличен начин това. Докато миналата година, спомняте си, как Кими Райконен, мисля в Австрия, се обади по радиото и каза, искам още мощност, искам още сила. Всеки един от производителите просто е подобрил и развил задвижващата система, която има в онези компоненти, в които е бил по-слаб. Така че, истина, връщам се на въпроса. Аз не бих си знал, ако в абсолютно върховия топ режим Фелипе Маса усетил разлика между миналата и тази година и то в посока на някакво занижаване. Но мисля, че това е било след Херес и до тогава след това системата се разви още, натовари се. Нещата в Австралия, след това в Малайзия, Бахрейн ще бъдат съвсем различни. Благодаря за вниманието, ще бъдем съвсем скоро отново заедно.